И здравейте хора, днес ще играем една фокуси с моя приятел Мариан. Обзалагаме се на по 2 хихота, ако аз му познава картата, той на мен трябва да ми купи 2 хихота. Ако не му познавам картата, той на мен трябва да ми купи. Да. Така започваме. Да, започва се. Вземи, дай си двете ръце. Ето ти двете купчета. Ама ти само не знам дали че можеш да си избереш карта. Че можем. Добре, да. Ето хора, аз не гледам. Ма гледай. Покажи я на камерата. Показах я. Сами я дай като при малко. Добре, избери си само купче и ми го дай. Да. До хора. И така хора, сега му познаваме картата. Готови ли сте? Пишете дали ще му познавам. Имате 4 секунди. 4, 3, 2, 1, 0. Започва се. Щом се започва да. Абе. Какво бе? Мишкар. Ти си мишок бе, пишлегар. Дали ще му познаваме картата? Дали ще му познаем картата? Покай на камерата. Хора, познахме ли му картата? Познах ли тя бе? Познахме. Хора, пишете долу в коментарите дали искате още такива видеа с моята рек. И трябва да му купим. Даже 3 хихота, че му купим по за това. Обещавам ти го. Чао, чао и до нови срещи! Чао, до нови срещи!